Здравейте, хора! Днеска ще играем на фалшива Murder Mystery 2. Чакай да ги гледаме добре. То е сейф. И тази, и този, и тази. Ама не знам. What? What? Какво е това, бе? Добре. Всички са сейф. Ама някой е мърдър. И някой е шериф. И е шериф някой. Не знам кой. Сега гледаме, защото аз не играя. И така. Това направи нещо. Намерихме мърдъра. Тя била мърдър. Значи тя се самоуби и застреля другата. Ската убийца е там, а шерифа е тук шериф. И да видим какво ще стане. За малко да го убият. Добре. Добре. Убийцата. Не знам какво прави. Трябва просто да тръгна и да го уби. Някой се е пуснал музичка. Да, той се е пуснал музичка. Его шерифа. Лузаме да я застреля. За малко. И да видим. Видно? Браво. Браво, бе. Убия. Браво на този. Човек. И ще видим какво ще стане. Само за малко ще се разпълна. Опа, лак. Опа, хора, какво е това? Не знам. Добре, тук са хората. Това е моя. Това не ми е истински скин. Това е просто аутфит. Това е фалшива хора. Сега чакаме. Само. Select. Ще направим някакъв хак. Пиле, гайс, напишете в коментарите. Само да видим кой е убиец. Сега никой не е убиец. Защото никой не е убил никой. И хака го направи. Много е хора. Какво са на този... Тя бе убийца. Хора, ще трябва да направим хак. Ето малко да ви го увелича. Аз съм с телефон. Опа! Ето и убийцата. Ще трябва да вземем... Кемпър там. Опа, уби. Сега да намерим. Дали е убил? И да, че е го убил. И да видим и истинските скинове. 3, 2, 1.
Oh, what? Oh, what? Ви сте скинове, бе? Шарк. И ще видим коя според вас е първо, второ или третото да избера. Еми, тя избера първото, значи първото. Тук има тайна стая, вижте. Да, ето. Санек сме. Трябва да направим хака. Опа. Видим кой е убиец. Кой е? Не бягаме от убиец. Да, това е убиец. Сега трябва да намерим само пушката. Да, тя е с пушката. Да, тя е с пушката. Мен ме уби. Опа. Леко ще лагне, хора. Много леко. И той го уби. Право на мен. Спечелих. И сега да видим какво ще стане. Нещо. Хора, това е скин. Момиче скин. На момче. Кое да изберем? Това ще изберем. Това момичешки скин. Здравейте, хора, и аз съм тук, Ибрахим. Кажи нещо Шериф съм. Той сега не играе с мен, защото нещо не иска. Да, хора. И аз съм тук. Знаете. Сега трябва само да намерим биецко. Ако имате някакви въпроси, питайте в коментарите. Или ни давайте съвети за Murder Mystery. Кой е убиеца? Опа! За малко. Опа! Опа! За малко, хора. Хайде бе, убихме го, хора. Убихме го. Сега ще си танцуваме. Хайде, спечелихме, хора. Ама беше много дълго, защото той скачаше леко. И аз, но не много го оцелвах. И заради това
И така. Убихме го, хора. Напишете в чата W. Кое да изберем, банката или това? Ара това. Да видим. Имаме много емоти. Ето, Baby Queen, Майкъл Джаксън. Имаме... И спечелихме този рунд. Сънект. Сега трябва само да се скриеме. Маш ти го спря. Да. Спирай. Опа, имаме Спонж Боб. Опа. Флай. Има много добър хак. Ето тук, ако моя брат игра, ето тук натискаш и той лети. Нали? Я. Така мога ли да те видят? Не. Ако гледат ако гледат на надолу, да. Може да направи един лек СМР на хората, само за малко. Чакай. Настоящего. Там, весело. Настоящего. Какъв е този звук? Ти е убиец. Тя не е убиец. На какво Това хвърля? е балон. Балон за дън. Кой е убиец, не знам. Той е убиец. Ето това може да е, защото да се убиец. Не си намерихме убиец. А, не, това е шерифа. О, шериф. Охо. Намерихме си го убиец. Оп. Хора. Не, хора, умря. Ама за малко да взема пушката и да я застреля. Ама ме хванах. Сега да видим, да гледаме. О, не. Това са щупен крак. И не може. И го убих. Еми, GG, хора. Браво на нея. Това клипче ще бъде до 40 минути. И сега да видим какви са им скиновете. Да. Много е смешно. Ако искате да играете, играта казва се Стив. Murder Mystery 2. Много е яка. И така си играят. С скинове. Много яки. Има момичешки, има момчешки. Каквито вие си прецените. Сенект. Аз съм добър. Време кой е убиец. Хора. Аз хир. Тазекс, аз хир. Това му е пушката, той е умрял. Този му е шериф. Да. О, той е бил биец. Макси, извади! Хора.
Опа! Бих един. Кой е шериф? Кой е шериф? Сега да видим това къде е отишъл. Да. Да. И хора на какво ще стане. Така си е просто. Опа! Той се самоуби и сега той е шериф. То. Айде, браво, Джиджи на него. Браво. Беше добра игра, ама го убиха. Сега чакаме да заречи. Вижте, хора, имаме много неща. Ето, имаме всичко. Ама това е фалшиво. Айко, колко много. Много. Аз това ще си го смена. Така. И да започваме игра. Кой ще спечели, кой не, няма значение. Трябва просто да си играем. Оса, неката. Опа. Хора, това е много смешно. Сега, чакай. Тя може да е и той. Да видим. Той е бил убиец. Опа! Браво на нея. Браво, Джиджи на нея. Браво, добра игра. Так му. Ще имаме повече време. Тя защо има момичешки скин? What, хора, what? What? Колко е този, бе? Да ви... Дима сега какво ще направим? Кой мап избрахме, изобщо не знам. Сега да видим. Снег. Добре. Хора, аз пак съм тук, да знаете. Ако имате въпроси, към мен ме питайте, нали? Да, питайте го. Ако имате въпроси към мен и към играта, питайте мен. И той може да чуе, ама не хареса такива игри. Точно. И го застрелях. Браво. Чичи. Хопа. Чакайте. Хора, направо. New game. Опа. Не искам. Не искам. Аз искам да се махна. Хора, бъгна ми. Ще трябва да ливна и пак да чуем. Ето, ще ви покажа играта. Как? Опа. Ето стих. Да смешно. И така, влизаме пак, защото ми е лакнал. И добре.
Сега да видим. Какво ще стана? Опа, телефон. Винаги играм с телефон. И хоп. О, какво това бе? Вижте хора. Сега ще направим някакъв хак. Пак ли бе? Пак ще ли имаме? Защото обожавам ги те игри. Добре, чакаме. Фон. Да игра с телефон. И какво друго? И слабото. Опа, Виктор и браво на него. Той е бил убиец. Браво. И сега ще видим какво ще стане. Опа. Хотел ли да играме, хора? Добре, хотел. Ето това е ватър. Толкова прави, не знам. И какъв? Санек. Добре. Не е толкова зле. Поне да се пазим и да взимаме пушките. Опа. Опа. Е убийца. Хора, имаме и друг хак. Ето е другия хак. Опа. Къде е убийцата? Не знам. Опа, я намерих. Телефон. И сега. Какво ми стана, бе? Помощ. Добре. Най-накрая. Имаме пранк бомба. Ето е. Добре. И мърдър. Сега, хора. Ще трябва да убиваме. Оба.
Баба, ще трябва да я убием та. Come here. Ами да убихме я. Ей, Тома уби. За съжаление. Тома кемпеш. Макси е добър на Murder Mystery. Според вас е добър или не е добър? Той ме уби, защото той беше Според кемпер. мен е малко добър, малко слаб, ама повече е добър. Той е много добър. Той играе от 100 години. Много време не играе, нали? Да. И си по-добър от мен. Не, той е добър, Ивар. А, тук има две. Хора скинат какъв искате да бъде. Има много скин. Не, така не става. И Санект. Сега ще ви покажа хака какъв. В Murder Mystery 2. Опа. О, защо не знам? Опа! Ето хора! Видях как стана хак. И това е много лесно. Кой е убиеца? Тя е убиеца, май. Опа! Рекна си убиеца. Бързо взе. Арба? What? Так може да го направя. Защо него не го уби да го взема и пасана? И го убиха. Стана двама. Станах. И той е кемпер. Сега излезна. Моля да спаси се, човек. What? О, и то го убиха. Как не го видя той? Ето го един. Сега. Арба. Ето го хора това. И браво на него. Той е бил убият. Ето това. Иска. Видим какво ще стане. Да. Той си е бил с неговия сигурно. Тя е била... Фактори. Не, Милбейс. Милбейс го обичам много. Много години. Баба! Стана. Хоп. Санект. Хопа.
Ба. Аз съм. Еми, той си помисли, че е мен, ама вика мен. И... Вот. Браво. Тя трябва да взема пушката. И този умря. Този още не. Те двамата останаха, сега това ще я намерят. Не. Сега трябва да намери другата. Никой няма тук. Тя не знае какво прави тя. Там. Ето там. Тя е там и тя не я вижда. What? Сега да видим. Ох. О, майко. Тя е била убиец. Хотел. Сега да видим. Сега за. Ето го хък пак. Не знам. Хора... И това е с мене. Опит.
Той е бил убият. Опа. Oh, what? Еми, GG. Ще го убия. Там! О, GG. Видях го. Фу, как не го е видял. Хора, какво за Бога правят това? Ох, майко. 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 Нико. Еми, шериф умря. Вот. И така. Сега да видим банката. Baby me. Select. Michael Jackson. No Billie Jean's on mine. She is the girl I am the one. Добре. SpongeBob. Ей, дай бе, баце. Ой. Скрррр. Това без да искам хора го направи. What? Трап. Хора, видяхте ли? Някой го трапне.
Айде. Спонж Боб. Айде. Спечелих. Аз съм хиро. Hero. Хайде, бе, заследахме го. Той за нещо не става. Хора, пак ли? Това е много смешно. Сега да видим. Не, ми обейс. Сега да видим. Ако искате още клипчета, пишете долу в коментар. Да, и свършваш ли клипчето? Не, Кога ще го свършваш? след 1 час. След 1 час. Ага. Виж колко минути са, бе, то. И хора... What? Искаш да направиш после, да го спреш това и да направиш второ видео, да не стане много дълго. Не, ще направя 2 клипчета. Хора, да знаете, ако пръскате лайк бутона, ще правя повече клипчета. И ако се абонирате за моя канал Макси Иво. Това ми е срамен. Да. Срамен ми. Ce fichier audio a été créé par What? То защо ме е застрелял, не знам. Сега ще му напиша why. То защо ме застреля изобщо. Като никой не е убиец. Сега ще гледам хора. Вече шериф. Да видим. То ми е срамен и то. What? То. Браво, бе! Този е бил, бе! Май гот. Хора, опа. Фактор. Сега хора трябва да сме шериф или убия. Защото през цяло... Толкова ми произошло. Сега моля те. Мърдър! О, да! Настоящему. Това ме застреля.
За съжаление. Това ми прави нещо. Не знам какво е хора. Ама ще си говоря. Спокойно. Сега... не зор за това. Факт. Сега трябва да сме шариф. Санек. Ух. Защото има много. А не, шериф. На здраве, на здраве. Сега той да го убие. Майко, как го убиха? Ей. Сега. Бягай. Браво. Шут. Хора. Сега аз ще я контролирам. Добре. Айде. Майко, как не го виждаш? И... Трап бързо. Измъкна се. Давай. И той би, хора, той би. Ами за малко хора, но така е просто. А така. Някои са добри, някои не, така. Сега избираме това. Там има, където правя хакове. Санек. GG.
Ей, как той е бил убит, бе? Точно той ли? За малко. Кой бе? Този е шериф. Да. Гледайте хора как се. Аре бе спокойно, бе. Айде бе, браво, бе. Айде, бе. Няма на тях. Да, хора. Не знам какво да правим. Oh, what? Oh, what? Защо така? Пак. О, търси хора. Хора. Дева човека сме. Са някъде. Иначе е було. Оба! О, тя бе убият. Тя бе убият. Хора. Убиват ме, не убиват. Така. Такива са. Хора, мали тук е много печено. Малко за малко. И... този е момче. Аз е направо на момиче. Не знам защо.
И браво на нея. Браво, бе. Този усела. Тук, панал. Леко само. Шериф! Хайде, бе. Хайде, бе. Бихме го, бе. Великият крал на финансите. Как може някой като теб да има сключена сделка с него? Зашибаната Mirror Media? Какво направихме ние, бе? Ние сме добри, бе. Фактори. Вижте, хора. И сега да видим какъв ще сме. Шериф пак. Али, какъв е толкова смята? Ама кой ще убият? Лад, как е толкова бърз? Може този. Давай, можеш. Да, тя умря. Хора, още малко и ние ще свършваме. Клипчето и ще направя ново. Добре. Този не знам защо чака. И това беше от нас. Чао. Праскайте по трона и камбанката за всеки случай и се абонирайте за канала.